Здравейте хора, това е трети епизод от нашето оцеляване. Както казах, ще го кача утре и аз го качих утре. Както казах. Нещо ми се запарих устните. Не знам защо. Пишете в коментарите дали искате мод да играем, survival game, кажете ми някой сервер. Сега ще ви покажа. Значи, вижте сега, значи всичките ми мултиплеер сервери ми иска starting your game, file to login, защото те са за купени игрички. Добре, да си почваме и... Елена, изкажи Иван да те вози на гондола. Нашият сериал с него се развива, с изминал лайк. Преживя тази песен. Окей, много ми харесва така да снимат като някаква се оцелка. И ти благодаря за това изпълнение, къде го крито сега. Ме научиха да го изкарам, каза. Охо, с любов ти амо. Това ще го оставя загадка за мен да остане. Не си муза. Чи балкански? Явно гастролите на Иван в Италия, в Наполи, много са му подействали. Ние там играхме близо 3 месеца и неаполитанското си каза дума. Да, вие ходите да играете, той си ходи на оперите. Бах ти! Господин Кърчев? Иване, поздравление, най-доброто изпълнение до сега. Не човешко. Не знам какво правим. Мисля да оправя всички къщи. В смисъл не всички, не тая искам да оправя. Тук. Няма да много. Супер много си изкефих с този Беридел. Много харесвах това, което правя. Но е такова чувството да съм национал. Дори и да не победиш. Глеца. Ха-ха-ха. Този път никой не е бил мен. Изберат, защото ще мога да преборя страха си и комплекса си от това, че те е фалшив. Да, заповядайте. Дали ще може да откине? Не знам. Благодаря ви, че ме избрахте. Аз наистина имам много голямо притеснение и комплекс. Ще се постараме да избием комплекс. Така. Но ми се е набивало като дете, не дей да пееш ужасно зле. Почни. Няма значение откъде, аз ще те хвана. Да. Знаете ли кога това я много добре в тези? Когато принопи на 1-2 чаши винца. Нещата ми се струваха зле, докато не изпих една. След това нещата потръгнаха. Вечера почваш да си репетираш в банята да пееш това. Някой се опитваме да спим! Извинете, репетирам! Трябва вече да спим и... Не знам какво правя в този епизод. Добре, ще направим да слагаш начало. Зато пак не му си тръгна. Аз нали убиваха, да, нали убивах. Кристиан, ще вия на сцената. Така, и това беше от мен. Чао!